Така, значи днеска с Тошито решихме, че ще разгледаме спортни амортисьори Bilstein B8. Това са много качествени, са изпуснани. Значи това е капачката, която се разполага на горната част на амортисьора. Тя се сваля със съвсем леко издърпване. В момента сме качили на струга останалата част от амортисьора и мислиме да го отваряме. Значи тук има една зегерка, която се вади малко трудно. Готово. Вадиме зегерката. И сега намаляме налягането върху амортисьора. По-добре, ако обичаш, мини от верата страна. Опа, изтича масло. Трябваше да го съберем, май. Какво да го събираме? Той е изтекал. Ще го напълним с хидравлично. Чакай, тук сме стиснали. Абе, знаеш ли, че аз съм на мястото, където е окъпания? Така. Бавно. Бавно, че мога да... Снимали го как баси майка? Обаче виж как се усетих, че съм на мястото на изкъпания. Не беше съвсем изтекал, обаче. Аз ще снимай, братле, какво става по земята. Баси майката. Той има още масло, бе. Гледай какво тече тук. Виж какво важното е да се усетиш на време. Сега го закъсахме. Защо? Сериозно. Защото в момента държи налягането на газа, натиска стеблото. Мислиш ли? Аз от тук даже не мога да го поклатя. А ти искаш да кажеш, че това беше от горната страна на буталото? Да, т.е. газа излезе. Не, ама той е разпънат. Не е разпънат. Ние го сложихме в разпънато положение. Значи стеблото му е тук е разпънато вътре в стругата. Добре, тук бата сме под голямо налягане в момента. Искам да ти кажа аз. Защото вече няма от горната страна налягане. Значи в момента се случи това, че под буталото на амортисьора продължава да действа газ и масло, понеже няма движение, клапаните му стоят затворени. А ние изпуснахме налягането и маслото от горната му страна, затова той сега е под налягане и май не можем да го махнем от струга. Така. Сега все пак това е теория, да? Това е теория, но въпросът е как да не се пребием. Добре, вариант е да отворя тук челюстите на струга. Това до края ли, бе? Да. Хитро. И този път влезнахме в ситуация. Значи спасението е с бормашина освобождавате налягането на амортисьора с дупка ето тук. След това можете да навиете резба и да сложите винтил, за да го... винтилче, да, или малко винче или болче, т.е. с което да го запушите и да го използвате отново. Добре, сега какво ще го разпробиваме тук? В смисъл, по-грамотните от нас така го правят, но... Ти снима ли фонтана, бе? Фонтана се снима много добре. Това още записвам. Брутално. Добре, сега, ако отворя челюстите, това нещо мога влезе вътре. Ще наде още малко ход. Ами да, я ги отвори. Най-важното е всички да са в безопасност. А то напънато ли е наистина? Не е напънато. Да. Няма налягане. Стига! Добре. С него как изкочи? Чакай, ще има второ къпане. Няма. Как няма? А това, което натиска отзад, какво ме мислиш? Абсолютно същото като предишното. Само, че няма и второ къпане, това ще изстреля стеблото. И ще ни окъпе едновременно с това. Да, изпускаме налягането. Тук ще му праснем една дупка. Ще му праснем. Ние до тук го разгубихме. Абе, той е по 10 бара азот. Азот ли е според теб? Да. Вижда се вече... Чакай малко. Вече се вижда буталото на амортисьора. Мале как ще се смеят хората, като го гледат този клип. Добре, ако още малко го отворя. Ще излезе още малко. Това е много сериозно го напъва, да знаеш. Абе да разходим е тук. Не, ще го изстреля назад. Това ще изстреля. Да. Аз като го разходя, ще го стегна веднага. Не е добър вариант това нещо. Чакай малко, ако искаш, мога до тук да го изложим да ми премине. Още малко да излезе. Да, ми отваря. С което налягането му въобще не намалява. Като имаш предвид, че това е налягането в изпуснал амортисьор. Сега ще скочи. Ти не можеш да го... ти можеш да го отвориш още, естествено. Не. Значи, че сега сме вече в едно положение, в което... Наближава банята.
наближава с по-сложен момент. Маслената баня. Сега колоклатиме си Не, източи. слушай, тук проблем е по-сериозен. Дай да го дупнем тук. Дай бог машина, ма трябва да спра записа. Да. Спирам записа, Дай ще има пауза, продължение. не го спири. Къде има пауза според тебе? Няма пауза. Няма пауза. Избери, ще правим втори дубъл.